Козуначени бомбони с вкус на тирамису. Здравейте и добре дошли в Delicious Vibes, каналът за кулинарни изкушения. Останал ви е стар козунак и се чудите какво да направите с него. Ето сега аз ще ви покажа. Натрушаваме си 250 грама козунак, към него добавяме 50 грама капучино, една супена лъжица заквасена сметана и една супена лъжица крема сирене. Разбъркваме хубаво, докато стане хомогенна сместа. Капучиното прави козунакът отново мек и сочен, а крема сиренето и заквасената сметана правят спойката между цялата смес. Бъркаме, докато от сместа могат да се направят малки топчета. Оставяме за около 30 минути в хладилник и след това вадим и оформяме топчета от козуначената смес. Подреждаме в чиния и обилно поръсваме с какао. Имат невероятен вкус на тирамису. Ако желаете да бъдат подходящи и за деца, може да замените капучиното с мляко с какао. Ако ви е харесала рецептата и желаете още такива, се абонирайте за канала ни.